100 години волейбол в България. Кой е най-ценният ви спомен? Слава Богу, имате от какво да избирате. Не съм имал от какво да избирам, но най-ценният спомен ми е от Олимпиадата, защото изживяването беше неописуемо. Пожелавам за бъдеще и другите състезателки да го изпитат. Невероятно, преживяването бяха в група, споделени, силни, неповторими. Знаете какво е да си и шампион с националния отбор и шампион с ЦСКА на европейско ниво? Тези успехи сега колко усмивки ви носят с днешна дата? Това са ми единствените хубави спомени в живота. Те си останаха единствени и слава Богу, че ги имаме и споделени. Защото аз няма да изпитам тази радост, ако съм сама. В група, в отбор, споделено е нещо невероятно. Как се чувствате днес, когато виждате толкова добри приятели? Аз го казах. Еуфория. Не мога да го опиша. Толкова е приятно да си видиш старите колеги, колежки. Всеки си е поел по пътя след спортния път. Нормално. И сега след толкова години, 100 години, видяхме се на 75 годишнината. Да се надяваме на 125 годишнината. Ако ви върна малко назад към един момент, в който като малко момиче се срещнахте за първи път с волейболната топка, не знам, може би и треньорското семейство и то ли даде тласъка пътя към това да се захванете със спорт. Веднага правя асоциация. Семейство Фанка и Райчо Шаханови. Те са вече забравени, за съжаление. Това бяха невероятни треньори, родители, възпитатели. До сега, въпреки че вече съм на доста години, когато, например, напускам хотел или някаква квартира, винаги в спомените ми е останал гласът на батерая, който казваше: последното впечатление е най-силно. Подредете си, изхвърлете си боклуците и оставете стаята чиста, защото това е последното впечатление. Това бяха невероятни треньори и хора. Те ме възпитаха, не само мене, Ромика Ишева, Верка Стоянова, това са бе тяхно поколение. Много ми е мъчно, светла им памет, но дано да има и други такива като тях. Кои бяха вашите идоли като дете, което те първа тръгва по този път и се влюбва в спорта, който после става много в живота? Много интересно се нямах. Много интересно. Аз това съм така в живота спомняла съм си. Не съм имала идоли. Харесвала съм много хора. Нали, спортисти. Харесвала съм много гунди. Нали, като човек, като външност, като характер. Харесвала съм Митко Златанов, Митко Каров. Много съм обичала Шахановите. Много. Васил Симов. Васил Господинов. Всички тези, които са били мои треньори, са ми били пример. Опитвала съм да после да ги да подхождам, в смисъл като тях към младите. Успявала съм, да. Доволна съм. Какво бихте пожелали на българския волейбол за следващите 100 години? Това ми е ахилесовата пета. Не се радвам, че на тези 100 години сме ние в историята. Искам много по-често да се повтарят тези успехи. И това го пожелавам. По-често, на всеки 10 години, поне на всеки 10 години. Дано